126 е броя на секциите, в които сънародниците ни в Турция можеха да упражняват правото си на глас на втория тур на президентските избори. На вота преди седмица напливът от избиратели беше голям. Последните дни преди балотажа бяха доминирани от дипломатическо напрежение между София и Анкара. По привикване на посланници, както и връчване на дипломатически ноти. Отразили се това на вота за президент? Питаме сега журналистът Мехмет Юмер, който вече е при нас в студиото. Добро утро. Добро утро на вас и на нашите зрители. Очаквано ли беше всъщност, очакваше се да има сериозно активизиране от страна на вота в Турция и се създаде едно такова напрежение преди втория тур на президентските избори, а пък всъщност не видяхме такова активизиране на сънародниците ни в Турция. Излишно ли се създаде това напрежение? Изборите на 14 ноември написах една статия, която завършвам с този въпрос, че за мен ще бъде лакмусът именно участието на нашите избиратели, т.е. на българските изселници на нашите избори на втори тур, дали те живо се интересуват от българската политика или това просто е било под така внушение. И било от турски медии, и било от изселнически организации. Оказва се, че всъщност този път няколко фактора изиграха роля на 14 ноември Движението за права и свободи да получи толкова висока подкрепа от изселниците. Първо, обръщението на турския президент Реджеп Ердоган на 10-та национална конференция изигра много така важна роля за това, че ако преди е имало клонинги на ДПС, то днес вече е ясно, че това трябва да спре. Фактически официална Анкара в лицето на нейния президент даде този сигнал. Второ, в турските медии до сега не е било толкова високо отразяван кандидат в българската политика. Тоест, името на кандидата изигра много важна роля. Имам предвид лидера на Движението за права и свободи, господин Мустафа Карадайъ. Но точно това беше въпросът дали ще бъде на втори тур толкова висока активността. Някои прогнозираха, че ще бъде, но аз бях твърде скептичен. То се вижда. Прогнозираше се, че тази активност ще промени точно избора на президент. На балотаж нямаше как да активизира толкова средите на изселниците, защото те по принципи на първият тур на 14 ноември гласуваха по принцип с някои съображения. Да речем, на тях се внушава сред изселническите организации, че ако тук тази партия бъде представена по-мощно, гласовете на изселниците няма да бъде загубен, т.е. той ще бъде в подкрепа на техните сънародници в България, като те бъдат по-силно представени парламентарно. Това е внушението, нали? А тук опираме до един много интересен момент, който аз се опитвам да загатна. Българският етнически модел всъщност стои в основата на точно този вид, както вие казвате, било напрежение, било на избори как се гласува в смесените региони. Тоест, така нареченият български етнически модел задава тази рамка. Тази рамка, която вкарва малцинствената група в едно партийно русло. Това може би по-скоро трябва да се запитваме, търсейки отговор на въпроса, защото ето сега продължаваме промяната като първа политическа сила, може и имат историческия шанс
да направят така, че българските граждани да усетят, че не една партия е гарант за етническия мир, а българската конституция е гарант за етническия мир, гарант за правата и свободите на българските граждани. Малко или много това може и да изглежда като отклонение, но то е всъщност в основата на цялото това, което наблюдаваме. Нали? Иначе, на следващите избори, ако господин Мустафа Карадайъ и пак се яви и пак спечели 90 000 от Турция, 90 000 гласа, пак нямаме основание да се чудиме защо това се случва. Защо беше тази година толкова добре отразено в медиите, изобщо случката в България, свързана с изборите? Не говорим само за кандидата. Турция на Ердоган се нарушиха няколко правила на републиканска Турция. Първият принцип е мир в страната, мир в света. Този принцип се наруши. Знаеме, че съвременна Турция на Ердоган нахлува в чужди територии, имам предвид Сирия. Вторият принцип, аз ще ви дам един пример. Един университетски преподавател на времето ми е разказвал как в по-силните години на кемализма на едно събрание той взима думата и говори, че интересът на Турция към външните Турции е много слаб. И каза, едва не ме вкараха в затвора заради това изказване. Защото кемалистка Турция много-много слабо се интересуваше от външните турци. Докато на вашия въпрос, защо медиите? Точно такива формати в сутрешни блокове съм виждал как в Турция, точно отразявайки българските избори, се говори, че това е дълг на държавата Турция да се интересуват външните турци. Тоест, нашите избори бяха отразени в този аспект. Този беше разрезът на профила, тоест етническия кандидат. Така че, ако вчера сте забелязали, някои български сайтове пуснаха снимка, на която се вижда коалиционния партньор Девлет Бахчели подарява една карта на Реджеп Ердоган. Заглавието е «Москва напомни Ердоган, коя е неговата прародина». На картата има обозначени в червено, оранжево и жълто, къде се намира тюркския свят. Т.е. в Анадола, в азиатските, средноазиатските републики, България попада в оранжевата зона, има една жълта зона. Там е Германия, предполагам. Не. Някъде уйгурите и така нататък. Сега и днес и Гърция реагира на тази публикация, на тази карта. Т.е. в съвременна Турция се наблюдава някакво подобие на периода, когато се случва залеза на Османската империя и когато младотурците тръгват със същите въжделения за тюрклюка. Днес това се дължи, но много е важно да регистрираме в кои исторически моменти се случва. Исторически моменти на много дълбока вътрешна криза изнасят проблемите и напрежението навън. И днес, може би, около 100 години от своето основаване на Републиката Турция пак повтаря, така да се каже, цикличността на историята се повтаря в друга форма в съвременна Турция по отношението на този разрез, който се опитахме да покажем по отношение на нейния интерес към външните турци. Тази снимка обаче или мачът, който вчера се проведе, Галата Сарай срещу Фенербахче, Галата Сарай загуби. Кой привлече повече вниманието в Турция? Безспорно матча сега, защото това и на изборите се е отразило, може би, в рамките на шегата, разбира се. Аз не очаквах и в началото казах, че този балотаж на изселниците много слабо ги интересува и нищо не им говори почти. Видях в Хюрриет, разбира се, турските медии отразиха и дипломатическото напрежение, но то пак не беше много силно преекспонирано. Видяхме в медиите повече акцент върху границата и проверките на автобусите.
От друга страна, в Хюрриет видях в така подзаглавие, че движението подкрепя кандидатурата на професор Герджиков и горе-долу в този тон бяха отразени, но пак повтарям, по-скоро акцентът беше как се проверяват усилено автобусите, идващи от Турция за България на границата. Благодаря ми много за този разговор. Журналистът Мехмет Юмер в студиото на България сутрин за това как преминаха и изборите за нашите сънародници в Турция.